Oh! Oh! C'est comme je loupe. Et c'était là la main! Oh! Yes! След 5000 години най-после успяхме! Давай! Трябва да скача на теб! Малко. Не, не отново! Ти си ми надеждата! Не! Е така слагам край на мъките. Що е с гигантска чаша? Вижте го. О, това е so creepy! Мисля, че трябва да се качим от ето тук. Така. Не! Добре, това ми донесе късмет и... О, вече пораснахме. Аха! Някой ме е откраднал тостера! Ей! Що ми крадете тостера? И сега би трябвало да имаме... О, да, имаме дъбъл джамп. Нойс! Ей, искам аз, липсуше ми. О, ето го. Штоинк! Давай бързо към светлината! Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor! Днес отново се намираме в ето този контейнер, до който успяхме да се доберем предният епизод. И както спомняте, тук вътре има една скамазна стаечка, в която ние бяхме едно малко нещо, бяхме мишка, бяхме супер дребен човек и трябваше да се изкачим по едни рафтове. Та стигнахме до една задънена улица и всъщност така влезем докато чакаме. Аха, този път стана. Добре, в момента се намираме във въпросната стаечка и ако спомнете, тук падаха компоти, лютеници и всякакви работи. Отгоре от тези господа със светещи очи. Hello, hello my friendos, again. Само няма да шепнеш. Днес много съм тук, за да ви изкамазя и затова нека да се качим ето тук по тези дески, тъй като вече... Ей! Само няма хвърляш буркани пак, че днес много бой, като се кача. И вече знам как да се кача горе, така че... Не, само няма ми мигаш така. Добре, та нека зацелим да се качим ето тук и... Тук стана штоник. Вау. Та това е един паркур, който е почти невъзможен за минаване. Всъщност, къде трябва да скочим, там е среща, нали? И ако спомните предният път, се добрахме до това нещо, което аз помислих за каска първия път. Но всъщност не, това не е каска, това е тостер. И предполагам, знаете какво става с един тостер? Той би трябвало да ни изстреля някъде в стратосферата нагоре и да оцелим някой от тези гадове в окото. Ей, гадна консерва, позволи ми да се кача върху теб. Окей, успяхме да се качим. Сега, време е за штоинг. И сме тук горе. Найс. Та, в момента трябва да чупим само тази база. Бой! Бой за теб! Ду! О! Това беше със силно положение, видяхте ли какво стана? Уау! Добре, това беше наистина едно силно положение. Искам да приплеснете лайк бутона и така штоинг! Със силно положение, както ние приплеснахме тази база преди малко. Но нека скочим ето тук, така штоинг! И това какво е? Това Тесла ли? Хе-хе, на Теслата дръжката. Да, нека продължим напред и да видим къде се падаше въпросният тостер. Тостер. Ето го, добре. Та, трябва да скочим предполагаме ето тук така. Штоинг. И от тук трябва да скочим върху него. Усещате ли, че ще е малко трудно? Кой скърца? Някой си мисля, че може да скърца. Няма идея къде ще ме изстреля, но... Нека пробваме. Нека да правим така штоинг. О! О! Искам жлюп! Изстреляй ме! О! Бяхме изстреляни буквално в стратосферата. О! Добре. Та, нямам идея как това нещо точно ме изстрелва, но предполагам трябва да... Паднем ето тук долу. Аха, ето така стало нещото. И защо отскачам? Не! Не искам да отскачам! Окей. Това не се получи както си мислех. Това ще е много-много трики. Просто още от сега усещам колко трики ще е това всъщност. Та, от тук трябва да се върна обратно на дъските, нали? Това не остане. Мамка му! Това ще е много-много трудно да се изстреляме просто оттам. Какво имам на пътя си? Окей, нещо ми препречило пътя. Това не ми харесва. Ми но лайки. Не се гарен буркан. Не! Аха, окей, успяваме да го заобиколим. Та, сега нека се пробваме пак. И пак.
и усещам, че ще се промаме до утре. Уау, да успя да се изкача тук отново. Сега е време да се качим и поето тези дъски там среща. Има ли нещо, което ми трябва? Не мисля. Но трябва да се качим там на тази етажерка. Нещо, което е адски трудно постижимо. Особено с този тостер. Буквално не знае къде той ще ме изстреля и кога ще ме изстреля. Чувам само едно чучучучучучуч. И накрая се изстрелвам. Мамка, бъл, никой не ми каза, че ще е толкова трудно да се качи обратно тук. Бавно, полека. Скочи. Скочи. Бавно. Да. Накъл съм. Да, никой не ми... Първи опит, капа. Та, нека се пробваме отново. Защо, по дяволите, не мога да се кача върху мазния смотан тостер? Та този път ще опитам да гледам нагоре и така... О, не може да бъде! Качих се върху шибания тостер след 5000 години. Добре, нека дойдем ето тук така. Направим штоинг. И лифтов! О, успя да се кача на въпросното нещо. И тук почва да се чува нещо. What? Какво се чува? Какво е това, дето се чува? What? Добре, да предполагам тук може... трябва да се качим на ето тази штоинговица, така, на тази дъска и от тук на къде? Ако пробваме поест тази дъска тук... Не, всъщност това води до задънена улица. Интересно ми е къде трябва да се качим наистина. Та, може би трябва да е на горното нещо или от там се качим някъде. Нямам никаква идея къде трябва да отидем в момента. Та, ако слезем някъде по-надолу... Всъщност не, някъде да слезем. Мамка, ме чувствам се объркан. Това е много, много объркващо. Ей, ще го чупя този телевизор. Само ми първачи на главата и ме разконцентрира. Добре, нека се качим ето тук отново. Не видим, да не може да направим някакъв штоинг. Това нещо може да го съборим по някакъв начин. Тази дъска. Само че с какво може да я съборим? Е другият въпрос. Другият ми въпрос. Окей, явно този път не стана за това. Ще се пробвам да се изстрелям отново. Този път ще пробвам малко по-офония край. Предполагам там някъде трябва да се приземя. Затова, нека се приготвим да стане жлюп. И отново се приземявам. Ето тук. Добре, къде точно трябва да скоча, не ми е ясно. Тук? Не, абсурд. Може би тук, на този долния рафт. О, почакай, тук има някакъв свич. Това не го бях забелязал преди. Добре, нека да се опитаме да се доберем отново до тостерионето. По някакъв начин. Примерно ето тук по екзит табелата. И ще скочим ето тук долу. Штоинг! Е така. Може би ще да е добре да се взема една чаша с мене. Е така, за всеки случай просто. Добре, искам да дойда малко по-насам. Така. Lock and load и жлюп. О, този път почти успяхме. Трябва малко по-вляво да се целим. Окей. Но нека се пак да дойдем и да видим ето този switch какво прави той. Штоинг? Какво стана? О! О, нещо стана. Нещо се случи. Мисля, че... Онова нещо се прибра и... Ако... Ако е така, както си мисля, въпросната етажерка, която е прибрана, ще може да се изстреляме директно на нея и по ръбчето и да се качим на някои от рафтовете. Това ще трябва да се пробва. Добре, а сега нека се качим в тостенионето и да се опитим да се изстреляме отново. Това lock and load и жлюп! О! О, найс! Та, този път успяхме да се качим някъде. Предполагам, трябва да дойдем на онзи шкаф ето там. С това нека се качим по ето тези консерви. И да видим дали това е така. Ууу, какво е това? Дартс. И мога да взимам тези неща? Как взимам тези неща? Ей, ела така. Жлюп, жлюп. Нека се вземем, възможно най-много от тях, тъй като ни е празен инвентара. Ела! Ела тук, при мен. Къде те взема?
Добре, да взехме тези щонговици и теб може ли да те натиснем по някакъв начин да стане щонг? Nope. Добре. Та, от тук на къде сме? О, това са ракетки! Това са ракетки! Я, може ли да направя това, което си мисля? Стой! Окей. Изпуснахме с едната ракетка, но сега ще пробваме с другата. О, летя! Не може да бъде. Това е магия. О, не, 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 не! Тък стана штоинг. Как успях да падна? Не! Добре, мисля, че това не е краята. Интересно ми е къде трябва да отидем. Там имаше някаква синя светлина. И все още има. О, не! Паднахме долу отново, сериозно. Давай, трябва да скача на теб. Мамка му. Не, не отново. Защо остана такъв штоинг? Моля се, ти си ми надеждата. Не! Е така слагам край на мъките. Штоинг с гигантска чаша. Окей, след 5000 години отново съм тук. Този път наистина не трябва да изпускаме възможността. Та, качихме се на тази ракетка. Молете се, лети напред. Лети, да, о да, летя. И този гад е отсреща и не гледа точно в очите. Добре, трябва да се приготвим да скочим пред план. Жлюп. И ес! Най-после! Вау! След 5000 години най-после успяхме. Ес! Добре. Какво се глича през тази страна? Това пръсти ли бяха преди малко? Спуки! Добре, трябва да видим наистина къде трябва да се качим в момента. Та има нещо синьо. Окей, окей. Та от тук предполагам сме само нагоре. Вижте го. Това е so creepy! Добре, нека се качим. Къде попаднах? Къде попаднах? Не! Това не ми харесва. А изобщо, изобщо не ми харесва, между другото. Не мисля, че трябва да сме тук като цяло. Отново си изпуснах ракетката. Добре, поне имаме още две ракети, така че не е фатално. Не мисля, че все още трябва да си рестартираме играта. Но... Нека тръгнем е така напреде. Да, да, лети точно там ракетка. Молете се, имам само три опита, това ми е вторият. Иначе пак трябва да си рестартираме играта за пореден път. Добре. Спирвате ми за скачане. Жлюп. Така. Когато се качим тук горе, какво трябва да направим всъщност? Тук има някакви работи, някакви телефони, шайби, щонговици, може да се качим по тях. Съм повнимателно, брат! Окей, качихме се на ето този рафт. И сега. Какво трябва да стане от тук насетне? Мисля, че трябва да се качим от ето тук. Така. Не! Айде, замена едната ракетка. Добре. Да, качваме се така. Штоинг. Върса с мен. Да. А сега прогресираме. Добре. Не. Останах с още една ракетка. Не трябва да изтърваме. Ако изтървем, ще се случат много, много лоши неща. Тук може да се качим вече? О, да, можем. Обаче мисля, че ще ми трябва и самата ракетка. Затова нека да си я вземем. Останахме само с 2 от 4. Уф. Това не е много найс. О, тук имаме дъска. Ха? И тук... Имаме какво? Синя светлина. И кружка. Добре. Та, не мисля, че ти има къде да се качим. Доколкото знам, трябва да се пуснем срещу самата светлина. О, не. О, не. Къде се озовах? О, не. Окей, няма абсолютно никаква идея какво трябва да направя в момента. Затова нека да рискуваме всичко. Risk it for a biscuit, както казват. Та ще спробвам да се хвърля срещу тази синята светлина. И да видим какво ще стане в момента. Жлюп! Штоинг! Не стана абсолютно нищо. Мамка му тъпа игра! Окей, нека направим още един опит. Отново си рестартирах играта и ако този път работите не се получат. Аз просто не зная. Да пробвай си два пъти да скочи срещу синята светлина, която виждаме ето там. И не стана абсолютно нищо. Нямам идея защо. Но, заредих се отново с ракетки, с щонговици и нека отидем да се опитаме още веднъж. Окей, отново сме тук. Нека видим дали този път ще се получи смотано от нещо с тъпата синя светлина. Дано.
Нека забием с тази стреличка и така в кружката за късмет. Штоинг. И... Рескит фора бискет. О! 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 Този път стана! What? Добре, това ми донес късмет и... О, вече пораснахме. Аха! Те вече сме най-дея по-голям човек. И... What? Това ли е цялото нещо? Това не, това е малко по-различен килер. Някой ме е откраднал тостера! Ей! Що ми крадете тостера? Добре. Та, нека си пробвам да отворим тази врата. What? Успяхме да минем тайната стая. И сега би трябвало да имаме... О да, имаме дъбъл джъмп. Нойс. Та сега имаме дъбъл джъмп. И предполагам, вече може да влезем в онази штонговицата стая. Ето там. Скамазната стая. Та, това с дъбъл джъмпа е мега яко, между другото. О, това дърво беше доста по-твърдо, отколкото си го спомням. Затова, нека да правя същата скамазия, да се промъкнем. Ето тук, докато го няма, ето този скамаз. Ей, скамаз, липсваше ми. О, ето го. Штоинг! Та вече намираме ето тук вътре. И нека изпробваме сега въпросния дъбъл джъмп. Окей, ползвам го прекалено рано, нали? Да, мисля, че трябва да го използваме малко по-късно. Например, ето сега. Аха, значи няма интервал, през който ние може да го ползваме. Тоест, може да скачваме ето тук така. И сега пак. И минаваме само от нещо. Easy peasy lemon squeezy. Какво е това? What? О, не! Това беше съседа, what? What the crap? Добре, то откъде се появи? Това е много странно, между другото. Добре, тази целта... Аха, ето го скамаза. Ей, бяга от тук. Скамаз! Твоята е кожа! Това с double jump е мега, мега яко. Нека видим къде е този скамаз. Ръжби, май френд! Давай, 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 отваря вратата! Защо вратата е затворена? Аха, вратата се отварява на другата посока. Окей, в момента няма съсед, затова нека продължим насам към тези страшните очи. Уй, тук ме побъдат тръпки, просто това е супер странно. Нека скочим и така. И това нещо отсреща, как трябва да скоча? Стана штоинг. Добре, това е много гадно ниво, в смисъл. Но това беше адски дом. Наистина не знае как трябва да го скочим. Но, нека добрем ето тук така, жлюп. Скочим ето това. Сега ще пробваме ето това. Аха, успяхме. Та, найс. Тук има някакви коридори работи. О, не, съсед. Как се телепортира там? Нали беше тук пред самата врата? Изчуват някакви странни звуци постоянно. О, това беше буркан. О, о! Не, никой не те е казал, че можеш да скачаш. Вау! Окей, тук има лепила, штоинговици, петля. Сега. Моментът на истината. Успяхме ли да скочим това? О, да, успяхме. Гаден съсед, махай се! Махай се, махай се, махай се, махай се. Не, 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 не. Давай бързо към светлината! Штоинг! Успяхме да минем нивото. Не може да бъде. И, о! Това... Това е тизър към следващата алфа ли е? Или по-скоро бета, тъй като чух, че играта излиза в бета. Това би трябвало да е нашата нова къща. Добре, това е много яко. Ха! Та, успяхме да минем тази алфа. Тя беше адски сложна, но нямам търпение да видим какво ще има в официалната бета. Тъй като там ще има доста жестоки неща. Най-после ще имаме интериори на всички къщи, доколкото знам, ще има големи штоинговици. Но, дами и господа, ако този епизод на Hello Neighbor ви е харесал, моля припукайте лайк бутона. Също така ми напишете в коментарите какво мислите, че ще има в бетата на играта. Интересно ми е да чуя вашето мнение по въпроса и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!